Ima pušta. Ja započnem, ja sam predvrcao sam se ovaj nokar mata, sad sam ću i bilo forme. Spesku istaš, a? Dobre. Spesku će. Mislim što je dostatečno, nije dostatečno. Dobre. Dobre, je. Ще правя кошнички с кашкавал, или татарски кюфтета. Вероятно е да са татарски кюфтета. Това е второто. Това е второто. Другото. Пустината летна, а не трябва. Така. Така. Сега летно. Тези са готови вече за фурна и ще паузирам видеото на пауза и когато стане време да сварим кашкавала, ще го пусна отново. Фанди, фани камерата. Сега, дойде време да се кашкава, тук малко ще внимавам, защото пари. Там го след горе. Така, слага, че така. Така, след малко ще покажа и как трябва да, какъв трябва да е финалния резултат. Еми хора, ето това трябва да е крайният резултат. Надявам се да ви хареса, пробвайте. Въртни така малко и към мене. Надявам се да ви хареса, пробвайте рецептата. Просто е, видяхте сами. Единственото, което ми остава е да ви кажа, ако това видео ви е харесало, ударете един лайк, споделете го, коментирайте и се абонирайте за канала ми.